Отдели момент, за да се настанеш удобно. Няма нужда да правиш нещо специално, няма нужда да се стараеш. Просто си позволи да бъдеш тук. И докато започваш да наблюдаваш дишането си, може да откриеш, че това е достатъчно, за да започне процес. И с всяко вдишване навлизаш малко по-дълбоко в това спокойно осъзнаване. Има моменти в живота, когато човек може да присъства и въпреки това да се чувства невидим. По онзи начин, в който думите остават неизказани, нуждите несподелени, а присъствието сякаш не е задължително. И често тези, които усещат това най-силно, са онези, които са се научили да бъдат силни, да не изискват много и въпреки това нещо вътре продължава да се пита: какво би било да бъдеш наистина видян? И докато продължаваш да дишаш, можеш да си представиш един прозорец, леко замъглен, неясен, и с всяко издишване тази мъгла започва да се разсейва. По-малко, естествено, разкривайки това, което винаги е било там. Може би усещането е като да излезеш от фона, пристъпвайки в една тиха, спокойна светлина. Не много ярка, не разгълваща, просто присъстваш. И докато това продължава, може да започнеш да забелязваш, че всяко вдишване те приближава до това да бъдеш напълно разпознат, видян. И може би първо от самия себе си. И някъде вътре в теб може да усетиш едно пространство, стая, която винаги е била там, но рядко е била посещавана. Няма нужда да бързаш, само от любопитство. Когато почувстваш готовност, може внимателно да отвориш вратата. Вътре е тихо, спокойно. Тази стая съдържа част от теб, която се е научила да се отдръпва. Не защото е била маловажна, а защото е било по-лесно, по-безопасно. А сега ти влизаш вътре и забелязваш малка светлина. Свещ. И докато тя свети, пространството започва да се променя. И в тази светлина можеш да разпознаеш нещо просто, нещо познато. Себе си. Не променен, не омален, просто теб. И може би прошепваш своето име, не това, което другите използват, а онова, което усещаш като свое. Не оформено от очаквания, а онова, което наистина се усеща като теб. Може би такова, което си спрял да използваш, без дори да забележиш. И му позволяваш да съществува, без да е нужно да го изричаш на глас. И от това място може да започнеш да забелязваш истината, която се оформя не на сила, просто присъстваща. А вече не избледнявам, за да се впиша. Виждам себе си и това променя всичко. Видимостта не се дава. Тя се припомня и възвръща. И когато се изразявам, част от мен остава.
Няма нужда да повтаряш тези думи, просто ги остави да се установят там, където им е мястото. И можеш да си представиш един момент в близкото бъдеще, нищо голямо, само нещо истинско. И може би да бъде прият по различен начин. Дума, изречение, присъствие. И забелязваш, че оставаш стабилен, присъстващ тук. Независимо как другите реагират, ти не изчезваш, защото нещо се е променило. Не е нужно да си по-шумен, за да бъдеш видян. Достатъчно е да бъдеш истински. Твоето присъствие вече не трябва да се свива, за да се чувстваш в безопасност. И сега започваш да връщаш вниманието си към тялото, повърхността под теб, пространството около теб. Дишането ти е естествено, спокойно. Твоето присъствие вече е реално. То не трябва да се свива, за да принадлежи. И нещо може да продължи тихо и след този момент. Една лека промяна, в която си позволяваш да заемаш място, без да е нужно да го заслужиш предварително. И когато пожелаеш, бавно се върни, вземайки със себе си това, което искаш да запазиш. Може би малко повече от себе си.